Рекламацията определено е една от неприятните ситуации, в които ще попаднете, но те са част от реалния живот. Затова най-важно е да знаете как да се справите. Фантастико има изградени правила, а прилагането им ще помогне за разрешаването на проблема. Вижте повече. Служителите са лицето на веригата и затова, когато клиент се обърне към вас с искане за рекламация или има оплакване, първото нещо, което трябва да направите е да го изслушате без да го прекъсвате. След като сте разбрали оплакването, се свързвате с управителя на смяна, който има задачата да се погрижи за решаването на ситуацията. Клиентите не бива да чакат повече от 5 минути. Управителят се представя с имената и длъжността си. Изслушва внимателно клиента, без да го прекъсва и да нервничи. Да застане на разстояние от около 1,5 метра от клиента, като говори с висок и ясен глас, така че да може да бъде чут. Да се държи учтиво с клиента, да бъде позитивен и отзивчив. Да помоли клиента да изложи подробно оплакването си, като при нужда да си води записки и събере максимално подробности. На коя дата е пазарувал клиента, час, има ли касова бележка, изложение на оплакването. Ако оплакването е от конкретен служител на веригата, да вземе име и телефон за обратна връзка с клиента. След приемане на оплакването, клиентът се уведомява любезно, че ще бъде извършена проверка и се приканва да изчака, ако е нужно. Да разреши оплакването и предложи начин на съдействие на клиента. При необходимост се предоставя комплимент на клиента. Този комплимент трябва да е символичен. Кутия бомбони, бутилка вино, още един брой от проблемната стока. Комплиментът задължително трябва да е в срок на годност и с добро качество. При приемане на рекламация, рекламираната стока се взема от клиента и остава в обекта. Ако клиентът не остане удовлетворен, той се информира, че оплакването му може да се регистрира в централният офис и в срок от един работен ден сътрудник ще се свърже с него. Ако клиент поиска книга за оплаквания, предложения, мнения или сигнали, любезно се обяснява, че такава в магазина не се води и съхранява. С клиентите се поддържа вежлив и спокоен тон на разговор, дори ако клиентът е много ядосан, избухлив или заядлив. Ако говори на висок тон или крещи в търговска зала и се стреми да привлече вниманието на другите клиенти, се приканва да се премести на по-спокойно място. Добър ден, госпожо. Казвам се Лилия Георгиева, съм управител на магазина. Колегата ми каза за проблема. Ще ви помоля отново да ми обясните. Закупих си тази торта от щанд вчера. Има много странен вкус и мисля, че е развалена. Добре, ще ви помоля да ми разкажете подробно за проблема, както и да ви попитам дали си пазите касовата бележка, за да мога да разбера със сигурност, че е купена от нашия магазин и кога. Вижте, нямам никакво време да ви се обяснявам как може да продавате развалени детски торти. Госпожо, ще ви помоля да се отместим настрани, за да не пречим на обслужването на касите и да изясним случая. Благодаря ви, че ме последвахте. Готова съм да ви съдействам. Ще ми предоставите ли касова бележка? Да, заповядайте. Вчера съм закупила тортата и днес вече развалихте целия ни празник. Искрено съжалявам за случилото се. Ще проверя случая, след което се връщам при вас. Госпожо, може да си изберете друга торта или да ви върнем парите. Също така приемете този комплимент като извинение от името на нашата фирма. Благодаря, но това не променя факта, че съсипахте празника ни. Госпожо, съжалявам, че не удовлетворих оплакването ви. Ще ви помоля да ми дадете име и телефон за обратна връзка, при което колегите от Централния офис ще се свържат с вас в рамките на 24 часа. Не, благодаря. Имате ли книга за оплаквания? Такава книга в магазина не се води. Може да подадете оплакване на сайта на Фантастико, където има специална бланка, или аз ви предоставя телефон и колегите от Централния офис ще се свържат с вас. Не, няма нужда, благодаря. Ако клиентът е агресивен, обижда, заплашва или се опитва да се саморазправи, се извиква незабавно СОТ 161 и органите на МВР. Управителят фамилиарничи с клиента, слага ръка на рамото му, побутва го или го докосва по друг начин. Изглежда оттекчен. Ръцете да са скръстени или на буква Ф от двете страни на кръста. Влиза в конфликт с клиента, оспорва твърденията му.
Здрасти, какъв е проблема? Ами вчера си купих тази торта, има много странен вкус, мисля, че е развалена. Ти не си първата с такова оплакване, не знам как да ти помогна. Добре, как смята да разрешим проблема? Вижте, вината не е в нас, вината е в централния офис, аз няма как да ви помогна. Имате ли книга за оплаквания, къде мога да подам жалба? Книга нямаме, такова нещо няма, съжалявам, имам си работа, приятен ден. Акценти. Изслушвате клиента. Извиквате дежурен управител. Управителят се представя. Изслушва клиента. Държи се учтиво с клиента. Води си записки, за да събере максимален обем от информация. Дата на закупуване на продукта. Касова бележка. Какво е оплакването? Имена и телефон на клиента. Предлага начин на решение. Предоставя комплимент, ако е необходимо. Рекламираната стока остава в обекта. Когато клиентът не е удовлетворен от оплакването, оплакването може да се регистрира в централният офис. Предоставя се телефон, говорим с вежлив и спокоен тон. Извикваме СОТ. Неправилно поведение. Фамилиарно поведение с клиента. Изразява отегчение. Ръцете му са скръстени или на буква Ф на кръста. Влиза в конфликт с клиента. Оспорва твърденията му. Спазването на всички тези стандарти прави клиентите ни доволни и ги кара да се чувстват комфортно при пазаруването им при нас.